Здрасти хора! В този клип ще ви покажа как да си направите наковалня от стар чук. Тези по-големите чуки. Защо прекарвам тази събота сутрин дялане на парчета дърво? Защо поне веднъж не си купя нещо, от което имам нужда, вместо да го правя на ръка? Може би има нещо общо с факта, че наскоро гледах канала на Alex Steel и миналият дизайн, който имах, беше изключително опасен и непрактичен. Може би е защото един много убедителен продавач на антикварни стоки и стари инструменти ми продаде стар голям ковашки чук, обещавайки, че е направен от първокласна немска стомана и би станала страхотна наковалня от него. Може би е защото реалната инфлация в държавата ни е далеч над 20%. Може би е просто защото обичам да правя неща с ръцете си и както е казал Аристотел, защо да си го купиш от този лекс, като можеш да си го направиш сам за тройно количеството време и пари. Както виждате, започвам като правя гнездо за чука в парче бук, ползвайки голяма бургия и длето. Ползването на резачка е опасно и още по-опасно, ако го правите по чапанки. Бях много глупав, но както виждате, следващия кадър се поправих, обух си хубави удобни планинарски обувки с връзки и си сложих предпазител за очите. След това преминавам към дългия и труден процес на дялане на сухи клони. Силно се надявам да ме виждате. Всичките дървени части са издялкани и шкурени, доколкото на мен ми се занимава в момента. И сега ще ви покажа, всъщност идеята е, нали, те да са кръстосани по този начин. Нещо такова. И отгоре да държат това нещо. Ето така. И може да си представите, нали, как това ще е тук. Тия ще са и леко разкрачени. Но да, като цяло е това. Сега тук искам да отбележа къде минават тия дървета, за да направя такава сглобка, която да е механична, да не е само... Абе, сещате се, какво искам да направя. Ето как двете влизат едно в друго. Докато нагласях това нещо, за да видя как ще изглежда финално, чука, който ще ползвам за наковалня, падна и счупи слабия крак. Тези неща са доста неприятни, но пък това беше всъщност полезно. Понеже този крак така или иначе беше явно твърде слаб за това нещо и щеше да се счупи в един момент в бъдещето, а сега ще мога да ида да си взема нова летва, да отдялкам и така нататък. Неприятната част е, че дялкането на тия летви отнема супер много време, понеже са сухи. Така или иначе, залавям се за работа.
момента дявам ето тази пръчка, която ще бъде всъщност спънката отдолу на 4-те крака, за да направи цялата конструкция много по-стабилна. Вече пасва доста по-добре и така стабилно ляга и сега мога да пробия нови дупки и да го хвана с ето тези най-дългите винтове, така че да съм сигурен, че няма да мръдне никъде. Най-сетне завърших конструктивната част. Това нещо е изключително здраво и тези винтове наистина направиха голяма разлика за стабилността. Сега не е отдолу на равна земя и могат да му се подравнят краката, но въпросът е, аз съм около 100 килограма в момента. Най-сетне да дойде и този момент да лакирам цялото нещо. Разбира се, този чук не е много подходящ за отваряне на лака, но аз съм упорит. Приятели, много ви благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Ето го крайния резултат. Беше ми много приятно да я направя и мисля, че се получи много добре. Харесва ми самия стил. Сглобките изглежда, че наистина издържат на работа. Благодаря ви още веднъж и ви пожелавам приятен ден.